Добро утро, приятели и привърженици на това красиво хоби акваристиката. Приветствам ви отново от моят рай. Аз си върша моите нормални ежедневни неща. Предстои ми да храня рибките. Ще ви споделя отново няколко мои наблюдения. Както и отново ще ви напомня, че аквариумът, който вие имате във вашия дом и който защо ние поддържаме в нашите домове, това е един уред, един прибор, който зависи изцяло от човека. Изцяло от вас зависи дали ще имате хубав, красив, добре поддържан аквариум. От вас зависи каква аерация да пусте, каква филтрация, каква температура, какви рибки. Всичко това се базира на познанията, които сме натрупали като човечество през годините. Затова е хубаво човек да се информира. Примерно ще ви разкажа една малко така забавна история. Преди много векове, мисля, че беше 300-та година преди новата ера, един младеж на име Апий Луций, който е бил син на римски благородник, много обичал да събира морски животни след приливите на морето. Той, когато имал отлив, отивал, събирал морски животинки, рачета, рибки, миди и си ги събирал в двора на къщата. И там той си ги наблюдавал. Обаче хората от околните, от махалата, от другите къщи, почнали да задават въпроса: какво прави този човек? Да се занимава с черна магия. А тогава черната магия е била нещо, за което може да се сложат, да те обесят, да те убият, да те накажат. И го изправили пред съда и го питали: какви са тия неща, които правиш? Ти да се занимаваш с черна магия? Он им казва: не, аз просто обичам да ги наблюдавам. И как така? Да не ги събираш за ядене? Ми дай за ядене ги събирам. Опитвал се по някакъв начин да се избъркне от съда. Да, ама ти имаш такива, които не се ядат. Чудил се човек, кой да им отговори, и тогава се сетил. Александър Македонски, или Александър Велики, това е истина, е обичал, вкарвали се един кораб срещу брега на около 200 метра и едно устройство като камбана са го спускали на морското дъно, вътре се задържа въздух. И той много обичал да наблюдава подводния свят. Това е някакъв друг свят, който е различен от нашия. Подводният свят е нещо, среда, в която ние не живеем. Ние живеем в друга среда. Та Александър Македонски обичал така с часове да разглежда морското дъно. Взима се въздух вътре от камбаната и пак се разглежда. И като зърне въжето, те са го изкарвали. И тогава той дал пример за Александър Македонски, че също така е наблюдавал, съдите са почесали умно. Въпреки всичко те го наказали. Това е, значи, този е един от първите акваристи мъченик. Те после са го екстрадирали в Картаген, този Апий Луций. Така, започваме, малко се оплеснах от темата, започваме, сега ще ви покажа някои интересни неща и нещо, което аз сега разбрах и продължавам да се уча, въпреки че доста съм видял, но продължавам да се уча. Принудих се да разделя чифта крепенци, които имат малки. Вижте и къде са малките отдолу, тя сега ги пасе. Значи женската направо отбил от бой. Мъжкия: връщам се от работа, и женската го кълве, ма голям бой. И викам: я да го преместя в друг аквариум. Сега ще ви покажа къде е. Слава на Бога, рибката оцеля. Ето го къде е вътре в тази тръба, виждате ли го? Беше много зле, почти не се показваше, обаче ще живее рибката. Извода, който се направих, е, че значи, когато имат малки, наистина те друг път са си ги гледали заедно, но този път нещо стана на женската, беше много нервна и направо приложи семейно насилие и се наложи да ги разделя. Също така си отделих още 10 на рибки, които ги пуснах в един друг аквариум, за да имам бъдещи родители, ако нещо стане и се загубя двойката. Както не веднъж съм казвал, един от най-важните фактори да имате хубави, здрави рибки, рибки, които да работят, да се размножават, това е да им давате хубави, качествени храни. Лично аз моите рибки въобще не подбирам, т.е. не жаля средства, за да им давам най-доброто. В момента предимно храня с ето тази храна, пак ви я показвам, която може да намерите в гамата продукти, предлагани от Аквариум Бутик, с който аз работя в сътрудничество вече втори месец. Там има много интересни неща. С промокод Аквариста 10 може да си поръчвате и ще получите отстъпка. Та значи също има томбола, която върви,
за месец март, който поръча тази храна, 350 грамовата опаковка, аз ще сложа линк в коментарите, ще бъде направена томбола в началото на април и някой от вас ще спечели една кутия килограмова разфасовка. Толкова за днес. Благодаря ви за гледанията. Ако видеото ви харесва, лайквайте, споделяйте в вашите социални мрежи и други хора да научат, че има такъв канал. Ако не сте се абонирали, направете го. Така ще намерите, така ще научите кога ще кача отново следващия клип. И в моя канал може да намерите много видеа с най-разнообразна информация, която ще ви бъде полезна. Как най-лесно да поддържате своят аквариум. Как той да бъде чист, красив и добре изглеждаш. Успехи в акваристиката! С вас беше акваристът от Бургас.